Добро утро. Тук съм да ви запозная с няколко решения на премиера. Отнес Националния оперативен щаб спира да дава своите ежедневни брифинги в обичайния си досега вид. Актуалната информация за страната и света ще бъде представена пред медиите и обществеността под формата на съобщения от доцент Димо Димов, който е и секретар на щаба. Въпросите, които имате към членовете на щаба, ще може да отправяте, както и досега, чрез ресорните пресцентрове и, разбира се, чрез пресслужбата на Министерския съвет. Мотивът за това е убеждението ни, че българското общество вече е достатъчно добре информирано за всички особености около коронавируса. Все по-често започват да се чуват и гласове на критика, според които брифингите нанасят повече вреда, отколкото полза. Използвам случая да внеса малко яснота и да обясня, че директните излъчвания на брифингите на Националния оперативен щаб са изцяло по решение на редакциите на съответните медии. Нито кабинетът, нито щаба са настоявали те да бъдат излъчвани директно. От наша страна единствено сме осигурили техническа възможност всички медии да получават сигнал от брифингите в реално време с достатъчно добро качество. Накрая, позволете ми от името на Националния оперативен щаб, на премиера, на кабинета, да благодаря на всички вас, журналистите, които всеки ден от началото на пандемията ни отразявахте максимално коректно и направихте възможно българските граждани да бъдат достатъчно добре информирани. Благодаря и на екипа на Българската национална телевизия, които в много кратки срокове направиха възможно да подават телевизионен сигнал към всички медии, за да няма струпване на много оператори и да спазваме препоръчителната дистанция за закрити пространства. Давам думата на доцент Димо Димов, секретар на щаба, да ви запознае с актуалната обстановка. Здравейте! В следващите минути ще ви запозная с основните акценти от епидемиологичната обстановка в нашата страна и, разбира се, в международен план. За последното денонощие са изследвани 1126 проби или до момента общо 47636 изследвани лица, което прави 6805 на 1 милион население. От тези проби, 1126, са установени 47 нови потвърдени случаи на коронавирус. Общата бройка към момента е 1588, с увеличение 3% от вчера. Активни 1232 случая. Нова област е Разград. До момента нямахме констатиран случай там, вече имаме един. От тези 47 случаи разпределението е следното. 6 в София, от които един в ВМА прият на болнично лечение и в Пирогов, и амбулаторни 4. Видин 22 души потвърдени, Благоевград 5, Плевен 3, Кюстендил 2, Перник 2, Пловдив, Пазарджик, Враца, Разград, Смолен, Сливен и Ямбол по 1. 5 нови случаи на деца на възраст между 2 и 16 години, Благоевград 3 от тях, Видин 1 и във Враца 1. Медицински персонал 4 нови случая, в Пирогов са 3, 2 лекари и рентгенов лаборант 1 и в Плевен персонал от отделението по хемодиализа. Изликуване. 11 нови случая, обща бройка 287 или 18%. В София тези нови случаи от Пирогов 4 и 7 души, които са били на амбулаторно лечение в домашни условия. Починали. За 24-часовия период са 3 нови смъртни случаи. Един случай в Смолен, мъж на 64 години, с придружаващи заболявания, хронично обструктивна болест и искемичен инсулт. И 2 случая от МБАЛ Сливен, мъж на 65 години с белодробно онкологично заболяване и, за съжаление, първи случай на починал колега, лекар, на 43 години от МБАЛ Сливен, работещ в инфекциозното отделение, много бързо развитие на клиничната картина, и интубирана съответно в интензивно отделение, но за съжаление завърши с неприятен изход. Колежката е на 43 години. Разпределението по
областни центрове, новите случаи, които са диагностицирани в Благоевград, 5 нови, Видин 22, Враца 1, както съобщихме Кюстендил, новия случай в Разград, общо 47, от тези до момента 1588 потвърдени случаи, 317 се намират в болнично лечение и 43 в интензивно отделение. В международен аспект няколко акцента могат да се изведат. Продължава тенденцията за устойчивост на новоконстатираните случаи, новозаразени и смъртни. В периода от 24 часа 94552 нови потвърдени случаи в света и 5624 случая, които са завършили със смъртен изход. В САЩ, Великобритания и Русия се забелязва поддържане и леко увеличение от последните дни на новопотвърдените случаи, като пример в Съединените щати 36007 нови потвърдени случаи, в Великобритания 6201 и в Русия 7933. Германия, Франция, Испания и Италия продължава тенденцията за относително ниски стойности в сравнение с предходните седмици и месеци, като особен акцент към момента е Франция с 168 нови потвърдени случаи, 218 смъртни, което ще се наблюдава в следващите седмици, дали е устойчива тенденция или е временно измерение на заболеваемостта. На Балканския полуостров не е отчетена динамика в последните дни, стационирано положение, като водещи са, разбира се, Турция с 2188 за последното денонощие, Сърбия с 196 и Румъния с 327. Това, което може да се изведе към момента като извод в световната общественост, разбира се, респективно към нашите географски ширини, наблюдаваните, изведени са три основни сценария, които бяха публикувани днес от международната научна общественост. Сценария 1. Серия от повтарящи се малки вълни, които ще се проявяват и през лятото, последователно през период до 2 години и очаквана тенденция за намаляване през 2021 година. Сценарий 2. По-голяма вълна през есента и зимата на 2020 година, което е типично за сезонните респираторни заболявания и последващи една или повече по-малки вълни през 2021 година. Сценарий 3. Така нареченото бавно изгаряне на причинителя, текущо предаване, възникване на отделни случаи, но без ясно изразен вълнов модел. Независимо от сценария, който следва тази пандемия, очакванията са между 18 и 24 месеца констатира значителна активност на коронавирусната инфекция. Тези изводи навеждат, че обществата и страните трябва да се адаптират и да предприемат мерки, в които да може да се намери баланса между противоепидемичните мерки и, разбира се, възстановяването на икономическия и обществения живот. В тази връзка, както и в нашата страна, следваме тенденцията на постепенно, поетапно либерализиране на ограничителните мероприятия, на противоепидемичните мероприятия, като ще се анализира в следващите дни дали тези мерки дават необходимия ефект, независимо дали е в положителна или негативна посока и същевременно последващо либерализиране или възвръщане към част от мерките. Това е модела, който следват всички страни, това е модела, който прилагаме и в България и, както бяхте и свидетели от вчера, първите от двете мерки, които либерализираме в нашата страна, ще видим какво е отражението и ще преминем съответно към следваща фаза или връщане към по-строг контрол. Такива са към момента тенденциите, но така или иначе трябва да бъдем и да се адаптираме към този живот с коронавирус на този етап. Благодаря ви за вниманието. Мария Ванкова, BTV. Позволете ми няколко въпроса. Това, което изчетох, ще повторя отново въпросите си. Моля, задавайте към съответните пресцентрове на ресорните министерства и към преслужбата. Няма да можем да отговаряме на въпроси. Защо решихте по този начин да обявите края на традиционните брифинги? Къде е председателя на националния щаб? Председателя на националния оперативен щаб и премиера обсъждат горе в кабинета
актуална обстановка и отхлабване все още на мерките. Мотивите вече ги обясних. Чува се все повече критика, че по този начин сутрешните брифинги не носят информационна добавеност към обществото и повече вредят, отколкото да помагат. Извинявате, но има проблем с дома в гара Орешец. Там има изключително много нови случаи. Всички сме на линия, ще отговорим на въпросите. Преценка на вас е дали към пресслужбата на Министерския съвет или към Министерство на здравеопазването. Щаба работи. Тук са всички, просто ще отговаряме по различен начин. Благодаря на всички още веднъж.